Здравейте отново, скъпи приятели, с отговори на въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Виктор Тодоров повдига една много интересна тема наистина, която звучи така. Защо след промяната в правилата за 2019 година отборите се приближиха в квалификационните сесии, но не и в състезанията, при положение, че идеята за промяната в правилата за 2019 година беше именно тази, да станат автомобилите по-лесни за изпреварване и самите състезания да станат по-атрактивни. Как се случи така, че реално разликите в надпреварите се увеличават, вместо самите състезания да са по-оспорвани. Наистина е факт, забелязан много добре от Виктор Тодоров, това сближаване на отборите в квалификационното представяне, увеличаване на разликите в състезанието. Факт, който се дължи на няколко важни елемента. На първо място това е използването на различни режими на двигателите, на задвижващите системи в събота и в неделя. Особено, примерно, при отбор като Ферари, тази разлика е много ясно видима. При Ферари се говори за разлика в максималната мощност от около 20-30 конски сили. Дори прочетох някъде, че данните на GPS изследванията показвали 40 конски сили разлика в конкретен режим тогава, когато се излиза в квалификационният последна обиколка и онова, което се случва в състезанието. Разбира се, тези разлики, колкото и да са големи те, проистичат от желанието и от необходимостта всеки един задвижващ агрегат да бъде използван в рамките на 7 състезания, т.е. няма как да работи с този режим, който се използва в една-две обиколки в квалификациите и в неделното състезание. Това е от една страна. От друга страна, консумацията на гориво е коренно различна при работата в дългите серии състезателна дистанция и в квалификационен режим, особено при Ферари, пак имаше проблеми с повишената консумация при използването на този квалификационен режим. Така че няма как да бъде автомобилът толкова бърз, и този на Ферари, и този на останалите, колкото е бил в събота и в хода на неделното състезание. Плюс количеството гориво и всичко останало. От друга страна, присъствието на друг автомобил на пистата в хода на самите състезания, колкото и да се промениха правилата, отново силно влошава начина на работа на колата, която се намира по-назад. Просто това пък води до влошаване на работата с гумите и оттам насетне всеки автомобил, който се намира зад друг, просто не може да покаже темпо и гледа да стои дори в някакви участъци от състезанието по-далеч, първо за да се охлажда по-добре, второ за да не износва гумите, за да не прегряват спирачките и така нататък. Така че наистина разликите в състезанието са следствие на позицията на пистата, на износването на гумите, на консумацията на гориво и така нататък и така нататък. Тоест има много повече фактори, които влияят за това дистанцията между две коли, независимо дори в средата на колата, където разликите между автомобилите са изключително малки, в хода на самите надпревари да се увеличават. Много е интересна тази тема, защото сега вече всички гледат към 2021 година. Рос Браун обещава отново, че ще има страхотни състезания с притискащ ефект от страна на автомобилите и така нататък и така нататък. Но всичко това, което реално беше направено за 2019 година, премахването на елементите върху предното крило, повдигането на задното крило, увеличаването на широчината на предното крило, елементи като брой лимитирани в всяка една конфигурация и така нататък и така нататък, всъщност реално не допринесоха кой знае колко много, затова състезанията да станат по-интересни и силите да бъдат по-изравнени. И от тая гледна точка пак започват всички коментари. Каква е гаранцията, че всичко това, което ние правим за 2021 година, ще проработи, ако всъщност не засегнем най-ключовия момент от борбата между отделните отбори, между отделните компании във Формула 1, а именно изравняването до някъде на капацитета, с който те работят, т.е. на ресурсите, с които разполагат, за да станат състезанията по-интересни. Но, така, отговаряйки на въпроса, в крайна сметка, мисля, че факт е наистина, че тази година
в крайна сметка, след толкова много проблеми, се увеличи разликата между отборите дори в хода на самите състезания спрямо това, което показват в квалификацията. Да не говорим за голямата дистанция между първите три отбора и останалите, която изобщо не намаля след всички промени, които бяха направени за сезон 2019. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с...